Коля, тук лежат мои неща. Прие тя па е минерална? Да. Како е секстра, Николачо? Абе, такива резачки, бе. Това да не е. Уния. Ти с това не мога да нивгаш. Ти леко учва шайба служи. А ще му Така. Тия нитови тука зубки някой друг после. Аз ще ги съб... Какво правиш там, бе? Снимам, бе. Скъп това крик номера? Чисто нов номер беше. Никица! Вчера! Става за нариване на прасетта. Нищо не няма. Жито, За жито. жито на Добре, бе, изкара един ден в нас без... Добре, бе, на 24 часа номер е, бе, все пак. Кое иска ти? Идеално, така трябва да бъде. Дай тук за пример. Пример, ето. Красимир Минков. Красимир Минков, първи коридор, синя каска. Сива каска. Сива плътка.